мамо! Браво! Айде пак. Айде, Гого. Айде. Ево там застани да душа. Айде да изгорите. Станете и тогава. Гората. Едно, две, три! Браво! Снимаш ли да ви докато прескли? Браво, Трайчо. Айде пак още веднъж. Айде пак. Стойте. Гого, едно, две, три! Да, браво! Айде, Айде. Колко ами да си играем? Айде сега да се снимаме набързо. Чекай сега, Трайчо, чекай.